Казвам се Елена, собственик съм на Ели Бюти Студио. Едно малко кътче за релакс, спокойствие, тишина и красота. Занимавам се с терапии за лице, масаж на лице, шии, деколте и така и масажи на цяло тяло. Работя с козметиката Dermacot. Нещото, което ме впечатли в тази козметика е, че тя може да бъде използвана както с апаратура, така и абсолютно ръчно. Преминах обучение за всяка една от сериите, които предлагам. Работя с 4 вида терапии. Наноколагенови конци, антиакне с салицилова киселина, диналит терапия и пребиотик терапия. Неизменна част от работата ми са тези два продукта, с които винаги започвам. Това е мицеларната вода за почистване на лице, за да можем да работим на чисто и добре хидратирано лице. Това е колагеновата вода, която също е неизменна част от моята работа. Всички знаем колко е важно лицето да бъде хидратирано, за да можем да продължим. Колагеновите конци ме впечатлиха с това, че можем да постигнем видими резултати за намаляване на бръчките без намесата на хирургията, иглите, скалпелите и така нататък. Антиакне с салицила. Салициловата пяна е неизменна част от работата ми. При класическо почистване на лице винаги присъства. Това е пяна, която почиства в дълбочина порите и като цяло всички замърсявания. Разбира се, не пропускам и една от любимите ми серии Dynalift за лифтинг на лицето. Маска, флуид, серум, както и ампула. Това е серия за 40+, за да имаме красиво лице с по-малко видими бръчки. Още след първата процедура се усеща разликата. Разбира се, всичко става с натрупване, но всеки клиент, който се е подложил на някаква терапия при мен, е усетил разликата още след първата процедура. Лицето е гладко, хидратирано, освежено и разбира се споделят, че усещат и лек лифтинг. Другата ми серия – пребиотиците. Пребиотиците са важна част за кожата на лицето, не по-маловажно от всички останали продукти. За по-капризна кожа, за по-чувствителна кожа, винаги използвам пребиотиците. Разбира се, не подценявам и депантенола, който е също неизменна част от работата ми. Другото, което е при Dermacot, това е, че можем винаги да смесваме няколко продукта от различни серии, според желанието и нуждите на клиента. Важното е, каквато и терапия да направим, клиента да си тръгне усмихнат, доволен и разбира се с видими резултати. Ако решите да опитате Dermacot, няма да съжалявате. Това е доказана козметика, която има реални видими резултати.